И здравейте хора, аз съм Дипломаняк и днес ще ви покажа новата история на Дракат. Да започваме. Тя се казва Falcon Tower. И както виждате тук, аз съм младия Дракат, само че без прическата му. И това са чудовищата. Аз играя с Хорки Витър, защото са много силни. Преди малко пробвах ги, видя колко бият и ето сме наби 1К. Много голям демидж варят. Поне с Хорк или някакъв клас, дет много доджва и мисва, като нинджата. Сега да се възвърна малко мана и да продължаваме. Чудно защо са ги направили с толкова много животи да бият толкова много. Аре, няма ли умираш вече? И умра. Аре, сега да убим последното. Това е нещо като нива. Нали, това е първото. Не знам точно колко са. Аре, пах му живота. Още малко хора и го убих. Айде. Да. И така като натиснете може само да говорите с него. Пък е това Ultra Altion Fight и се получи файта. Мисля, че са за мембър, не знам. Или просто не са отключени. Да почина малко и да продължаваме. И някакви квести тук дава, не знам. За малко ще паузна клипа. Ще се върна веднага. И така, върнах се хора. Сега продължаваме. Да ги бием тези. Чудно, защо няма никой? Или това е Soul Story, не знам. Оле, ли, мръве! Много ми хареса новия апдейт на Ая, къде сложили парите. Да сменяли класа... Не. Сега последната от това ниво. 14 000 нищо работа. Сега към второ ниво. Да почваме.
Хайде. Съжалявам хора, че пазнах клипа, но имаш малко затруднение, но сега се оправи. Чето с Майя биха. Накара пак ще убия. Аре, мире. Хайде, 3000. Хайде, умирай. Не искам да умирам. Така. Сега да почина малко и да продължаваме. Но има киф този армор, тъй че сложа моя. Аре. Те сега този да бия. Както виждате, не са много силни, но вземете някакъв клас, който би много и има голям шанс за додж. Аре сега последния. От това ниво. И да продължаваме нагоре. Ще пазна клипа, докато го убия. И така хора, убих го. Сега мисля, че сме на последното ниво, но не съм сигурен. Да знаете хора, някъде ще снимам до 9 и нещо. Ако има повече етажи, ще паузна клипа, защото мисля, че мога да снимам само 10 минути. Тъй, че да. Защото Bandicam не ми е купена версията и заради това. Леко, леко! Леко не ме убивай. Правя клип, не искам да умирам. Тъпа урата. Ари, по-бързо, не умирай. Не умирай, не умирай, не умирай, не умирай, не умирай. Не умирай, не умирай. Къде? Ко ти казах да не умираш, бе? Боже. Добре, ще сменя коса. На кой... Няма го сменя. Ще пазна клипа, ако ги убия. Аре. И така хора, почти убих тъс. Ето ме уби. Сега този да почвам. Нямам време да почвам. В играта имам пред. И още малко остана. Хайде, се предава сега. Герой. Ой. Сега бе, пуснал съм всичко. Пак ме биш бе и... Не знам какво ще правя с тебе. Ари бе. Ари, мри! Хайде бързо. Чакайте хора. И така хора, продължаваме. Сега с кого бях бил... Мисля, че тази трябва. Да. Сега да размажем и да влизаме в замъка. Още малко. Хайде! 4000! 1200! Аре. Влизаме в замъка хора. Олеле! Стига да е колко... Сега по замъка трябва да се скачвам. Не, нещо. Стол. Но както и да е.